Ей, ей, ей! От Върбица и Нови пазар, чак до Германия, Дуйсбург, Тото и Иво! Момчетата на обектите! От сутрин рано до вечерта по обектите върви борбата. Тухли, плочки, бетон и мазилка, труден е животът, но печалбата е сладка. От Върбица до Нови пазар, от България до Дуйсбург, голям е пазар. Обект след обект, ден след ден, Тото и Иво винаги напред. Тото от Върбица, Иво от Нови пазар, в Германия, Дуйсбург, там изкарват своя хляб. По обектите работят, парите сами не идват, труд и пот, но няма страх. Тото и Иво винаги в крак. Рано сутрин стават, кафето е в ръка, качват се в колата и тръгват към труда. Немска баустеле ги чака всеки ден, работят здраво, няма почивен ден. Шефът казва: хайде, момчета, трябва да се работи. Тото и Иво: спокойно, всичко ще се свърши. С шуки, с машина, с ръце и мерак, правят си парите и вървят напред пак. Тото от Върбица, Иво от Нови пазар, в Германия, Дуйсбург, там изкарват своя хляб. По обектите работят, парите сами не идват, труд и пот, но няма страх. Тото и Иво винаги в крак. От България тръгнаха, в Германия се установиха. Върбица и Нови пазари са в сърцата им завинаги. Дуйсбург е градът, обектите са навсякъде. Работа има, стига мерак, Тото и Иво са юнаци пак. Тото от Върбица, Иво от Нови пазар, от България до Дуйсбург, това е техният път. Обект след обект, ден след ден, с труд и с хъс вървят напред. Тото и Иво, момчетата от България, в Дуйсбург, Германия, правят пари и пишат история. Върбица, Нови пазар, Дуйсбург, Германия. Тото и Иво, обектите ги чакат, утре пак на работа, защото парите се изкарват с труд.